Това предаване достига до вас със съдействието на ProLact – български натурални пробиотици. Доктор Людмила Милова е лекар с три специалности – вътрешни болести, кардиология, ревматология и здравен менеджмент. След като изпитва системата за лечение с плодове, чай и мед върху себе си и успява да се спаси от много тежки болести, решава, че ще се довери на природосъобразната медицина. Насърчава я създателката на метода Лидия Ковачева. През 1993 година доктор Емилова открива медицинския си център за безлекарствено лечение, през който са преминали над 47 000 пациенти от цял свят. Мнозина са се спасили от шаблонно дефинираните от официалната медицина като нелечими заболявания и като бонус са стопили килограми, при това с траен ефект. През 1997 година доктор Емилова става единственият български член на Лекарската асоциация към Обществото за натурална хигиена на Съединените щати. Пробиотиците и симбиотиците от серия ProLact са произведени по невероятната технология, измислена от екип от български учени. Още от 80-те години пробиотиците разрешават проблемите на космонавтите, на които е нужен допълнителен калций в космоса. Така учените създават изцяло нов продукт, използвайки уникалността на Lactobacillus bulgaricus и неговите невероятни свойства и многостранни полезни ефекти върху човешкия организъм. Пандемията от коронавирус засегна целия свят. Можем ли да засилим имунитета си чрез храненето? Действително, чрез прием на цялостни растителни храни имаме шанс да повдигнем имунитета си, затова защото в тези цялостни растителни храни се съдържат всички полезни хранителни вещества, а именно витамини, ензими, минерални соли, микроелементи, антиоксиданти, противопигментни противоракови вещества. Разбира се, тук трябва да споменем и тези миниатюрни микроорганизми, които работят в полза на имунитета ни и на нашето здраве, именно така наречените пробиотици и в някои случаи те са и провиотици. Според това как ги наричаме, това е, разбира се, към цялостните растителни храни, трябва да прибавяме от време на време, периодично, и тези малки миниатюрни бактерии, които са разнесли славата на цяла България по цял свят. А именно Lactobacillus bulgaricus. Тези миниатюрни бактерии дават шанс на организма да унищожава последователно най-лошите бактерии, които са в тялото ни, и да даде шанс на добрите бактерии да се размножават, като унищожаването на лошите бактерии не предпазва от гниене в нашите черва. Знаем, че продуктите на гниенето водят до ракови заболявания или до ферментация, което пък води до други тежки болести. Затова не трябва да се лишаваме от тези Lactobacillus bulgaricus, които допринасят много за нашето здраве и за увеличаване на имунитета ни. Затова, защото когато тялото ни е замразено с всякакви отровни вещества, когато е заселено с лоши микроорганизми, шанса да бъдем здрави и нашите имунни органи да работят добре е никакъв, минимален. Избивайки лошите бактерии чрез Lactobacillus bulgaricus, ние даваме шанс на тялото си, на организма си, да има добра имунна защита.
Какви продукти, съдържащи лактобацилус булгарикус, можем да приемаме за тази цел? Лактобацилус булгарикус са в България най-добрите продукти, които се предлагат, са по две форми. Едните, в които лактобацилус булгарикус се размножава в стандартизирано сухо-кисело мляко. Това са така наречените пролакт продукти. И другите, при които лактобацилус булгарикус се размножава в растителни продукти, пример сок, органик сок от моркови, може да се размножават, те се наричат провиотици и те се размножават, също така могат да се размножават от освен в биоморковен сок и в спиролина, в червено цвекло и така нататък. Специално за повишаване на имунитета, пролакт продуктите имуно са тези, които не защитават и увеличават защитните ни сили, а от провиотиците продуктите, които съдържат лактобацилус плантарум, те са тези, които ни повишават имунитета. Говори се, че наднорменото тегло е причина за по-тежкото протичане на COVID-19. Какво мислите вие за това? Да, оказва се, че хората, които имат затлъстяване и наднормено тегло, всъщност те прекарват най-тежко болестта и най-често боледуват, тъй като затлъстяването се отчита като едно силно възпаление на целият организъм. И колкото и да е лоша тази пандемия, тя доведе и до нещо добро. Хората се замислиха как се хранят, как живеят, с какво тегло са и дали не могат да си помогнат да не се разболеят от този коварен вирус или да прекарат по-леко болестта, ако се погрижат малко за здравето си, като помислят за теглото си. Така че всякакви форми, при които бихме могли да, на действия, при които бихме могли да намалим теглото си, са тези, които ще ни предпазят от вируса, ще ни увеличат имунитета и ако случайно се разболеем, това да не бъде тежка инфекция, която да завърши фатално. Така че мерките, които трябва да вземем, за да намалим теглото си, едното е да намалим силно животинските храни в менюто си, които водят до гниене в дебелото черво и до разпространение на развитие на много бактерии на гниенето. Казахме, те са намаляващи защитните ни сили и водещи до ракови заболявания. И второто е да се храним с много цялостни растителни храни, които да ни докарат полезните хранителни вещества, за да се изчистят всички органи и системи в тялото ни и имунните органи. Разбира се, и тук лактобацилус булгарикус изключително много ни помага. Като можем да си помогнем с такива продукти на лактобацилус булгарикус, които могат да намалят нашето тегло. И тук ще спомена продуктите Prolact Slim, които са с папая, авокадо и пъпиш в състава си, а тези, които са Prolact Slim, те пък са с зелено кафе. Така че бихме могли да си помогнем, добавяйки тези хранителни добавки към менюто си. Предстоят летните месеци и всички искаме бързо да влезем във форма. Какви съвети за сваляне на натрупаните през зимата килограми можете да дадете? Най-добрият начин бързо да свалим теглото си, като не изобщо да намалим килограмите. Важното е да намалим килограмите за сметка на токсичните продукти, които са останали в тялото ни, т.е. да премахнем излишните мазнини и излишните токсини, които сме натрупали с течение на годините в тялото си. Около клетките, вътре в клетките си, в подкожната масна тъкан, в мазнините, вътре в артериите, навсякъде където са в тялото ни. Най-бързо това може да стане, когато се подложим на лечебно гладуване, което, разбира се, трябва да се осъществява под ръководството на лекар, който има знания и опит в областта на природонаучната медицина.
едното и да бъде достатъчно дълго, за да може да извадим достатъчно мазнини от тялото. Мазнините в тялото ни при лечебно гладуване започват да се отделят след 8-10 ден от началото на лечебното гладуване, така че трябва да продължим доста дълго след 8 ден, примерно най-често, най-добре е да го направим около 20-21 дни, за да можем от 8-я ден нататък, 10-я ден да изкарваме именно мазнините от тялото, в които са натрупани най-много токсини в нашето тяло. Тъй като организма, когато го задръстваме с токсични вещества, храняйки се неправилно, дишайки мръсен въздух, пиейки замръсена вода, освен това стресът е този, който вкарва много токсини в организма, тези токсини се трупат най-вече в мазнините на тялото, защото ако ги натрупаме в мозъка, главният компютър няма да работи и човека не може да съществува. Ако ги натрупаме в сърцето, няма кой да движи тези 300 000 км кръвоносни съдове, да движи кръвта по тях. Нали? Затова също се отнася и за черния дроб, главната химична и биохимична лаборатория на организма. Затова най-добре е да най-малко вредно за тялото ни е токсичните вещества да се натрупат в мазнините, които са в тялото. Така че колкото повече мазнини сме свалили, толкова повече отрови сме изхвърлили от тялото си и така всеки наш орган, всяка система ще работят по-добре и няма да се разболяваме и няма да се поддаваме на каквито и да са инфекции, включително на коронавирусната инфекция. Така че първото, което трябва да направим е да направим едно хубаво дълго за големите хора 20 дни, за децата до 5 години 5 дни, за другите деца според това колко годишни са, различна програма на лечебно гладуване, правилно захранване, а след това да се храним здравословно. Разбира се, тук пробиотиците също ще ни помогнат и пробиотиците трябва да направим така, че да избием лоши бактерии в червата си и да се погрижим за това да имаме добре работеща имунна система, именно чрез продуктите, които ще избият лошите бактерии в червата ни. И тук пак, разбира се, ще кажа, тези всички продукти, които са биослим или пробиотик, всички тези продукти имат определено голямо значение, за да защитим тялото си и да се предпазим от болести и от затлъстяване. Продуктите на ProLact се доставят в цялата страна чрез куриерска фирма Speedy. Можете да направите вашата поръчка на нашия телефон, имейл или Skype. Това предаване достига до вас със съдействието на ProLact – български натурални пробиотици.